Ожесточени боеве продължават да се водят в Южна Украина в рамките на предприетата от Киев контраофанзива за връщане на Херсонската област. Президентът Володимир Зеленски съобщи, че украинските войски са атакували руски позиции по целия фронт. От своя страна Москва съобщава, че руските войски са разбили украинските сили. Заради военните действия през последните 6 месеца милиони бяха прогонени от домовете си. Киев напусна и доцент Даниел Бенатов, който няколко пъти от началото на войната сме включвали в нашия ефир. Какви са най-големите му страхове сега и как продължава да живее във воюваща Украина? Ще ни разкаже сега самия той. Здравейте, доцент Бенатов. Здравейте. Искам да ви кажа, че напуснах само за една седмица. Само за една седмица. Само за една седмица. Вие бяхте нашите очи и уши по време на още в началото на войната. Сега 6 месеца след началото. Как ще опишете това, което се случва? Вижте, аз мога да ви кажа само за Киев и за Львив. Искам да ви кажа, че сме свикнали за тези тревоги. Те понякога вървят 3 или 4 пъти през деня и през нощта, вият сирени. Изглежда като кадър от един екшен или компютърна игра, например. Обаче вървят по улиците, всички работят. И аз, например, работя на 23-ти етаж и през деня не слизам долу в убежище. Обаче има хора, които... Има ли все още наистина хора, които търсят бомбоубежищата и седят там? Има такива хора, защото в Киев доста много големи молове и там има паркинги. И хора, когато започва тревога, доста често отиват там. Обаче повечето са свикнали. Казахте 24-етажната сграда, в която вие се намирате. Сега колегите ще покажат и снимка от гледката, която се вижда оттам. Но как се свиква с тези сирени за тревога? Вижте, например, моите приятели от Израел казват, че живеят по такъв начин от рождението им. И хора свикват, защото тази опасност прилича на радиация. Виждаме в момента снимката от прозореца на вашия офис. Да, това е един съветски завод. Той не работи поне 20 години, обаче предполагам, че на руски карти той вече е показан като действащо предприятие и те го атакували с ракета на 2 март. Вие какво правите, когато се намирате там на 24-ти етаж и завият сирените? Аз нищо не правя. Само затварям штори, за да не... Ако се счупят прозорци, да не ме наранява с осколци. От колко време сте в България? Аз съм в България от една седмица и след няколко дни заминавам за Украина. Защо не предпочетохте да се върнете тук в България? Спомням си, че още в началото, когато си говорихме с вас и когато ви включвахме от Украина, вие казахте тогава, че няма да се върнете. Но защо? Защо предпочитате да останете там и да не сте насигурно? Вижте, аз съм украински гражданин и Украина ми е родина. И, разбира се, България също много важна за мен. Аз тук получавам голяма енергетика и предполагам, че тази седмица тук в България ще ми помогне за няколко месеца в Украина. Аз съм доцент в Технически университет Киев и започва учебна година. Трябва да работя със студенти. Те ми чакат. И от тук получавате тази енергия и се прибирате в Украина. Къде е най-сериозно положението сега в Украина? Най-сериозното положение сега е до Херсон, защото украинска армия се опитва... Там, където продължават да се водят боевете. Да. И за руснаците това е голям символ, защото някои аналитици... Аз не съм военен аналитик, обаче предполагам, че Украина има шансове да взиме Херсон. И тази загуба ще бъде доста сериозен удар по руска пропаганда и затова те сега там слагат повече от своите сили. Мислите ли, че Украина може да си върне окупираните от Русия територии? Мисля, че да.
Преди една година мислех, че сме загубили Крим, обаче сега усещам такъв оптимизъм, че може би и да го върнем. Има ли обаче още страх от ядрена война? Не. Аз предполагам, че ядрена война, това е край на цивилизация. И мисля, че Русия иска да живее също. Какви са най-големите притеснения сега на хората? Вижте, например, в Киев, Лвив и в други големи градове, там къде няма активни действия, ние живеем по обикновен начин. Работят ресторанти, работи бизнес, работи транспорт, всичко е наред горе-долу. Няма проблеми с храна, няма проблеми с вода, няма проблеми с ток и няма проблеми с болници. Обаче там, близо до Херсон, Николаев, Запорожие, там е доста тежко. И втора точка е Харков. Те го обстрелват всеки ден, всяка нощ, просто искат да го сритнат като Мариупол. Сега това, което забелязваме тук у нас е, че голяма част от украинските граждани, които се бяха установили тук в България, предпочитат да се върнат в Украина. И забелязвате ли вие такава тенденция, ваши съграждани да се връщат обратно в родината си? Да, значи в началото на война от Украина тръгна поне 8 милиона души и вече 5,5 милиона са върнали. Защото, вижте, вкъщи винаги имаш илюзия, че всичко е добре и спокойно. Такива сме хора. И все пак не се притеснявате от това да продължавате да работите там, да продължавате да живеете там? Вижте, нашето общество е доста интересно. Например, тук в България хора не разбират защо цивилни купуват дронове, някакви тепловизори, амуниция за армия. Ние просто така, още от 2004 година, от първия Майдан, имаме доста силно гражданско общество. Значи войната е живот на целия народ. Значи доброволци помагат на войници с всичко. Разбира се, ние получаваме доста голяма помощ от нашите партньори, дори и от България също. И голяма подкрепа, че, например, нашите хора тук живеят, знам, че за тях България направише доста много. Какво ви споделяте? Имате ли връзка с тези хора, които живеят тук в България? Имат ли добри условия, при които пребивават у нас? Те казват, че българско общество много отворено към украинците. И на тях тук им хареса. Обаче повече от моите познати бършенци много искат да се върнат в Украина. Вижте, тук повече живеят сега жените с деца. И те не могат да се върнат в разрушени градове. А, например, Мариупол вече го няма изобщо. И Харков също разрушен силно. Обаче аз надявам се, че сега нашата държава изгражда новите жилищни блокове. Ще може ли Украина да се възстанови? Да, обаче с помощ на западни държави. Ние имаме доста сериозен икономически потенциал, обаче повече от нашите предприятия са разрушени сега. Обаче доста бързо бизнес доста бързо изгражда новите схеми. Например, спря производство на дограми и прозорци. И сега това е... Други такива производства да, спрени ли са? И искам да ви кажа, че след един месец всичко отново започва да работи, само че в Западна Украина. И вече отново имаме материали, защото има доста много ступени. Много бързо се е възобновил отново процеса. Много бързо. Така се нарича релокация.
просто са сменили своята локация и са продължили своят бизнес. Да. Има ли надежда скоро, че войната ще приключи там сред вас, сред местните? Ние сме реалисти. Аз предполагам, че тази война ще върви може би повече от една година, само че ще бъде замразена в един момент. И ще бъде... В какъв смисъл замразена? Как си представяте? По същия начин, като беше преди в Донбас. Ще бъде новата линия на разграничение и предполагам, че Русия няма да спре бързо. Има ли индикации обаче за някакви преговори? Възможни ли са такива? Вижте, по този начин, по какъв Русия предлага преговори, не е възможно. Те искат... По принцип, сега вече не се крият. Те искат да унищожат Украина като държава. Путин на 1 септември казах, че няма украински народ изобщо. Преди 1-2 години беше някаква дипломация, някакви разговори, преговори, а сега руснаците просто така казват. Няма Украина, няма украинска държава, няма украинска история, няма украински народ, няма украински език изобщо. До кога обаче украинските сили ще издържат? Това много силно зависи от подкрепа от западни държави, защото вижте, ние нямаме производство на оръжие. Защото ние сме обикновена държава, като, не знам, като България, като Полша. Ние просто искаме спокойно да живеем и затова нямаме толкова големия военен потенциал, защото тази война, вижте, тя според мен няма никаква икономическа логика. Аз питам моите познати хора от Русия, каква е икономическа логика за тази война. И те казват, няма никаква икономика. Само политика и само желание на един човек да възстанови това, какво не може да бъде възстановено. Доцент Банатов, сега как ще се приберете в Украина? Откъде ще минете? Страхувате ли се? Не. Не съм застрашен и аз ще пътувам към Полша с самолет и оттам с кола ще прибира в Лвив, а от Лвив до Киев. Добре, благодаря ви за този разговор. Благодаря ви за всички включвания, които сте направили специално за България ОНЕР и специално за България сутрин. И се надяваме скоро тази война да приключи и ситуацията в Украина да започне постепенно да се нормализира. Благодаря ви.